Преди да започна с идото, искам да кажа, че интрото и аутрото ми се бъгнаха, затова тях не мога да ги сложа, но все пак се надявам това видео да ви хареса. Чао, чао! Всъщност ще се видим в клипа. Здравей хора, BlackNG11 отново с вас и днес ще ви покажа как сложите скин на CS1.6. Много от вас си мислят, че това не е възможно, но сега ще разберете, че всъщност е. Сега, влизате в Google и пишете cs-site.ru. Аз няма да го пиша, защото си го имам запаметено. И ако сте влезли в правилното, ще ви... Всъщност не, то няма правилно неправилно. Просто ако сте влезли в главното им меню, ще ви излезе... Чакайте малко да я поизчакаме. Ето това меню, което ви показва колко оръжие има и на кое оръжие вие ще искате да сложите скин. Аз, например, искам на глокчето. Нали ти си глока? Да. Избрал съм си скин Water Elemental. И сега ще видим какво ще стане. Всъщност аз знам, че ще стане, ама все пак искам да ви покажа. Извинете, ако не виждате, просто ми е малко трудно само с една ръка. Да, ще ви изляза доста оръжия и доста страници. Но аз ще скипна, докато не си намеря точно това, което искам. И така, ето го скинчето. Сега цъкате върху самото чудо. Модел, оръжието, скинчето и така нататък. Скролвате надолу и ще ви се появи ето това зелено поле и ето това синьо поле. Ако това синьо поле не ви се появи, някъде е тук ще ви скочи един линк на място на това поле. Задължително натискате него. Скачат файл. След това Free Download. След това Download. И скина автоматично започна да ви се сваля. Да видим дали в близките 5 години на мен ще реши да ми се свали. А, ето да. Сега, правете си го на малък екран. Отидете там, къде сте си записали CS-а. Аз лично съм си направил специална папка за това. CS:GO съм я кръстил, защото днес ще не ми дават да играя CS. И ако напиша CS1.6, те ще разберат, че я играя. Те не ми дават. Това чудо също трябва да ви е на малък екран. Така. Какъв левел от тъгъл ни бе? Та. Цъкате с дясно копче върху Counter-Strike или това, което ви е играта. Да, най-добре на Counter-Strike, където ви е прекия път, с дясно копче, после натискате. Ей, това щиче. Виждате ли го е то щит? Натискате над него, отваряне на местоположението на файла. Сега. CS:GO отваряте. Models. Сваляте. Чете си го напасна. Сваляте и това тъкълце най-отдолу. Сега. Отваряте си вече изтегленият скин. Ще ви излезе това лиценза за WinRAR. Не го затваряте. Той не ви трябва. Сега. Отваряте папката Models. И ето това. Ох, бе, fuck you. Айкаш. Та. Ей, това виждате ли го? Задължително, между другото, ако ви се появят три, не ви интересува. Търсите в това чудо, където пише V. И взимате го и го премествате. Е така. Ще ви се появят три полета. Премести, но запази двата файла. Не мърдайте. И преместете и заместете. Натискате най-горното. Преместете и заместете. И ето скина ви вече би трябвало да е готов. Сега аз ще спра видеото на пауза, докато CS-а ми зареди и ще ви покажа. И така хора, натискаме копчето.
склад. Бе, също трябва да опивам и ботовете ли? Начи. И сега то можете да видите, глокчето си е при нас. Огледай се, бе. Глок. Ето. Бързичко се оглежда, но не ви пука. Ето, виждате, аз съм имам ние на ножка скин. И това беше целият туториал. Надявам се той да ви е харесал. Ако е така, харесайте, коментирайте, абонирайте се за канала ми и чао-чао.